Е. Добро утро. Вече си с ново име, не си Radiohead, а си Radio. Много добре. Така, националистически. По предложение на Сибина, което аз приех като изключително находчиво. Освен това, Radio, знаеш с какво се свързва. Има лав, че все едно говориш с Radio. Да. Не успях да отида да си взема Radio, ама за следващия път обещавам. Те са много лесно. Малко е по-дебело от таблета, откачат, но иначе по размер е горе-долу същото. От едни стени, знаеш, коридорни. На два пирона. Но трябва да призная, че името ме вдъхнови за много неща. Тя да чуем. Независимо каква е темата, то просто това и ме вдъхновява така или иначе. Обаче, идвайки насам, си спомних за един ден, който Асен знае заради песната на Анди Уилямс, която пуснахме, който наричат денят, в който музиката умря. Това е денят, в който Бъди Холи, Ричи Валенс и така нататък се разбиват със самолета си на върха на своята кариера и всички коментатори го кръщават, лепват му етикета, денят, в който музиката умря. Сега, ако можем да направим една дисекция на изминалата седмица, независимо по какви теми, от Мишо Шамара до образованието, да чуем, да. Както и референдума за Белене, според мен това беше седмицата, в която една държава умря. Не знам дали хората го разбират. Коя държава? Нашата ли? Да. Горката. Сега, аз съм си подготвил следно. Тук е един пиштов. Добре. Да започна за кратко с Мишо Шамара. Това е една кардиограма на здрав човек. Така. Да приемем, че кардиограма, например, на песента на Мишо Шамара или на самия Биг Ша, но както всяка една кардиограма на здрав човек, тя се движи по следния начин. В началото, най-отдолу, беше деня, в който излезе песента на Мишо Шамара. Т.е. чуха е трима души, тя не блести с кой знае какъв текст. Музикално не е върха на хип-хоп изкуството в България. Самия Биг Ша има много по-добри попадения. В един момент обаче той, още преди година и половина, имаше известна медийна слава. Така. Точно заради нещата, които пее вътре, за бялото, зеленото и червеното. Между другото, като се заслушаш много внимателно, той бялото и зеленото ги харесва, само червеното не го харесва. А то, както днес пише вестник сега, че то никой не харесва червеното. В смисъл, срещу червеното се сипят. Да. Не така. На спортна тематика, по принцип червеното. Тоест, тя в един момент имаше една слава, след това пак залезе и тази седмица, когато беше привикан за разпит, разследван, разшумя се, той получи пик на своята Както беше слава. Написала колежка в труд, мисля, хвана Бога за шлифера. Но в един момент, и това е драмата с опозицията в България, в един момент каквото и да направиш срещу управляващите, дори то да е най-оригиналното, най-умното, най-забавното, да откриеш топлата вода, грубо казвам, в един момент, в който застава един Станишев се подкрепя. Всичко. Не, че Станишев не е умен, не, че не е достоен за лидер, не, че има нещо в неговата личност, но в момента, в който Българската социалистическа партия те подкрепи, уви, кардиограмата започва да работи по този долу. Начин. Та това нещо подобно се случва и с референдума. Ние тук неведнъж сме си говорили, така, че в момента, в който една държава стигне до там, че е експертен въпрос, защото това е експертен въпрос, не е дали да пием газирано или да не пием, а експертен въпрос се решава от всички хора, които живеят в тази държава, по-добре да се затвори държавата. Тя няма смисъл да съществува. Мисля, че всъщност най-голямата драма тази седмица е, че някакви си 500 и еди колко си хиляди души абсолютно осъзнато са се подписали в това хората да решават какво да се случи в тази държава по един чисто експертен въпрос, за който трябва да се произнесат само експерти. Честно да ти кажа, не знам колко е съзнателно. Ето, разкажи му Сибина в Морската градина във Варна. Събеседник, само да кажа, който беше Богомил Манчев, той каза, че референдума няма да има абсолютно никакво значение. Точно така, да. А какво за Морската градина във Варна? Как събираха подписи за референдум лятото в Морската градина на Варна, ако си спомняш? И това бяха някакви млади студенти или ученици, които дърпаха хората. Които казаха, ела, тук да се подпишеш на едно нещо. И понеже аз се показах информиран и казах, нали, че знам кой, че не искам да се подпиша, даже казах на младежа, бе, нали, защо не си гледаш живота, ми се занимаваш с глупости, и той каза, вашата телевизия не е хубава. Такава беше историята, но по този начин се събираха подписи в Морската градина във Варна, дърпаха някакви хора, нали, кой разбрал, кой не разбрал.
Да се надявам, че повечето от тия 500 хиляди все пак са разбрали за какво. Аз не знам защо го изживях толкова тежко. Аз мисля, че въобще не си прав. Мисля, и ти не си прав, и двамата не сте прави. Мисля, че хората вярват в това нещо. Хората смятат, че те взимат нещата в свои ръце, защото тези корумпираните, които вече са се отделили от тях, забравили са откъде са тръгнали. Абсолютно така. Хората вярват в пряката демокрация. Да. До няколко дни ще има и тишърт, и тениски с аз вярвам в пряката демокрация. Те в момента са толкова окрилени от това, че ето всички правителства са се проверили, всички експерти са се проверили, сега взимаме нещата в свои ръце. И заради това ми стана толкова тъжно. Мисля, че тази седмица категорично че тези, които искат, нали, на всяка цена, без много да са мислили да има атомна електроцентрала, това е, нали, те си го представят нещо като да им се добавят 40-50 конски сили на голфа. Така виждат България. Да, и да излезе по-евтино след това. Не, аз си го представям като България на три морета малко, нали? Нещо, което ще ти носи национална гордост, след това ние сме ядрена сила. Има един много добър пример. Ние сме ядрена сила, което е парадокс, нали? Да. Ние имаме Козлодуй, който работи жив и здрав е. Но искаме някак си още. Има един много добър пример за това, което хората мислят, че ще се случи, като се построи АЕЦ Белене и функционира. Имаш едно пране, което току-що си изправ. То трябва да изсъхне, нали така? Има два начина за това. Един е да го пъхнеш в сушилнята, ако имаш такава. Има електричество, което струва пари и така нататък. Вторият начин е да го проснеш. Това не струва нищо. Всички мислят, че с живота им, ако го перефразирам в една купчина дрехи, когато се случи АЕЦ Белене, те ще просват всичко и то няма да струва нищо. А това въобще не е така, за съжаление. Аз имам едно предложение. Предложи. Коси Вълков да остане за следващия ни разговор. Виждам, че е в добра форма днеска. Какъв е следващия ни разговор? Ден е следващия ни разговор. Искаш ли да се запознаеш на живо с Ден? С нашото момиче. Да. Добре. Да я питам дали учи, дали вяра в образованието. Окей, айде, след малко ще се преместим на другата масичка и ще си говорим с нея. Така че гледайте, ще стане още по-интересно. Станеме трима водещи.